Здравейте хора от YouTube, аз съм Крит 789. Днес нямам кандидатура за Private сервера Mirlin. Правил съм кандидатурата на Creative, защото не исках да излъжа. Казаха излично в сервера, че ако, например, сте правили кандидатурата на Creative и после се превключите на Survival мод, ще е доста тъпо. И да, ще ви дадат по-малко точки. Аз не искам да лъжа сега. Правя съм на Creative. Ето това е малко често румче и това е моята стая. И да, казаха без мапове. Чакайте още един път да я видите. Казаха без мапове. Защото то ще се види по статистиката. Ето да я покажа, за да не забравя. Това е моята статистика. Нека си я видят хубаво тези, които ще одобряват кандидатурата. Така, тук малка тераска. И да, това е моята стая, както казах. Дано да ви е харесала. Сега отиваме към следващата стая. Това е Enchanting Room, който е до 30 левел, ето вижте. Така, сега отиваме към другите помещения. Ето, това са двете ферми. Това е фермата за Netherward. По изключително лесен начин се събират. Ето, готово. Сега и другата ферма също по този начин се събира. Само да насадя. Казах си, по-добре да направя ферми, отколкото да е без тях, защото ще е доста тъпо. А пък и в клипът хората казаха, че трябва да покажем как играем Майнкрафт. Не, например, както казах, с някакви мапове. И така. Ето, това е другите две ферми. И те също по този изключително лесен начин се събират. Дано да ви харесват. Тук съм си направил чест да събирам нещата от фермите. И така. Сега отиваме към другите постройки. Ето това е мощето. Сам съм го правил. Никой не ми помага за кандидатурата. И да, дано да ви харесва и мощето. Ето. Сега отиваме към по-големия честрум. И да, ето го и него. Получи се доста добре. И на мен също ми харесва, извинете. Така. Това е нещо като рибарска къщичка. И навън е езерцето, на което е замръзнало. И може да ловите риба тук. Ето. Поставил съм чест с въдици. Сега малко така да го оправя, защото то е замръзнало. Така. Ето. Един момент, моля. Така. Боже. Това езеро доста често замръзва. Само да кажа. Ето то отново замръзва, така че няма да го пипам. Да, това е езерцето ми. И да, това беше цялата кандидатура. Може да е била малка, но на мен доста ми харесва как съм направил това. Да кажа само. Аз съм Александър, така се казвам. На 13 години съм и съм от град Кнежа, област Плевен. Така, ако на гледащите и е харесал кандидатурата, моля ви, оставете по един коментар, за да знам, че ви е харесала. Ако не ви е харесала, може пак да напишете.
Но това за мен няма значение. Искам да видя какво мислите вие. И да, има значение. Обърках се. Защото ако не е добре направена, мога и да поправя нещата. Но сигурно другият път, защото ако не ме одобрят, ще трябва другият път, както казах. И да, това беше моята кандидатура, която съм я правил на креатив. Да, ако искате, абонирайте се, коментирайте и харесвайте. И ще се видим в другия клип, хора. Чао, чао!